Да, да видите. Да, ми го. Що вторя? Където има сърчиченцо. Здравейте, приятели! Днес ще ви представим нашия сървър. Това са ни двете коли. Ама и там има зомбенца. Айде да убим унесейчантата купата. Това ни е кулата. Това също ни е кулата. Това ни е постата, вратата. Това са ни къщите. Ивка, какво правиш? Помощ? Да, уби го. Само да взема меч. Аз воня ли съм? Нема и не знам. Не. Убил го. Абе, какво си така гледаш нагоре, Ивка? О, добра идея да се сложа. Имам енчант на тълпата. Дай ми я. В къщата ще я дам. Добре. Виж ме с кое съм. Виж ме. И аз съм с такава броня, Ивка. И там овца има и зомби край нашата къща, може да я унищожи. Аз чувам пред него. Стига. Колите не са ни осветени, бе. Да ги светим хората да ги видят. Аз съм да лягам да спа. Ма нали аз трябва да дойда. И чакай, че разруших малко оградки. Защо, ё? Без деска. И стига! Абе, стига! Направи, бе! Стига само да! Човек, ти сега гледай колко се разрушил. Ето това е нашата градинка. Стига! Сята със слънчоглед. О, мога да се направя почка, че още се направя почка. Да се прибираме в къщата, ще е по-добре. Само да помните тези дупки, които ги е направил някой зомби. Ела да ти оставим енчант на тълпата. Оставям ти ги в честа, оставяме тук старата ни броня. Аз тук си пая нещо, леко спая. Кирки! Да спаси опака. Добре. Добре меч. Айде да лягам да спим. Чакай. Аре бе. Още си пая нещо. Ще няма да се направя. Те кустове за какво има разни работи? Виж, направи си ключица. Броня. Айде, легна ли да спиш? Виж какво си имам, виж. Това не иска да си го направя. Аз първо станах. Тук оградата е разрушил някой зомби. Пак ли? Всяка сутрин ме я развалят. Ето вижте, това ни е мощта. Ето ни е къщата като цяло. Покажи моята къща.
Да, показал съм я. Ти къде си? Къщата още нещо купая. Другия епизод може да чуем, може да е в мината. Там където отиваме да купаем. Как мина и ми ги взе? Нищо не съм ти вземал. Дай ми ги! Нищо не съм ти вземал. Виж! Нищо не съм ти вземал. Си ги взел. Той е напълен с кирки, с брадички там. Да, но си имам. Даже. И Другия епизод може да е нещо така, ако отиваме да купаем. Но само, че не в този сървър, а в Survival, там в един друг сървър. На мен и брат ми пак. тук мога да се направи за това. Зомби! Зомби пред нас. То се умря. Някой какво ли си викат? Горкото зомби? Не. Но не. Трябва да го. Нощите, па съм най-хубавия. Аз съм жени. Чакай, аз си съм влезал. Сега ще трябва да направя това с... Аз съм Ивко, далече. Аз съм... След как съм пълен тук. Виж? Да. Окей. И остави нещо ново в честа, да. Другия епизод ще ги вземеш всичките. Искаме и това човенто да се взея. Но не мога. И защото съм напълнени, да. Унищожих оградката. Аз влезах в количката и съм вътре. И така ще направим. Дряна! Аре бе, къде са? Да, какво Иво? Искам да се разгледам малко твоята къща е сега. И станаха зелени. Стават плещи, зелени баски. Може такива се звучи. Аз в другия епизод може да ги обърна, не знам. Точно другия път като влезем. Не знам кога ще е това. Само знам, че очаквайте другия епизод да е с 4 и така. И това ще е за видеото. Така на този ретонес. И това ще е от нас.